Скъпи колеги от Военновъздушните сили на България, Коледа и Нова година са едни от най-личните празници. Празници на дома и на рода ни. Празници, които често свързваме с клишето време за равносметка. Днес равносметка няма да прави. Нека в навечерието на тези светли християнски празници думите ми не звучат по-командирски, а да са думите на един от вас. Тези дни календарът е отредил за светли неща. Надеждата и светлината. Прекрасно осъзнавам колко много енергия и сила трябват, за да ги има и двете. Но вярвам, дълбоко вярвам, че те са нашият вечен спътник. Защото ние сме се доказали и го правим денонощно. Защото ние сме отдадени и можещи. Защото сме разпознаваеми, така както е разпознаваема суверенната ни въздушна граница. Вече повече от век. И ние я пазим. Независимо и въпреки времето. Интересно и непредсказуемо. Ето заради тези неоспорими неща искам да ви пожелая. Бъдете здрави. Бъдете опора и дарявайте с любов най-близките ви и обичани хора. Нека, където и да сте, те да ви следват. Останалото ние го можем прекрасно, защото сами сме направили избора си. Не да оцеляваме по един, а да продължаваме заедно. Както винаги сме го правили. Нека гледаме истината в очите, както сме свикнали. Защото тя, истината, освен безпощадна, е и верният критерий за това, кои сме. Само така можем да правим добро. Нещото, заради което се струва да продължим пътя си. Честита и светла Коледа! Спорна и мирна Нова година!